Опа, ала. Сяна зинджот катате. Ай ще толкова силно. Стига. Бурзе парауса. Не, екрига кърсал, човек. Абе, бери си! Ще се прибиеш. Абе, Милени, бери си! Абе, високо кърса! Сол, тати. Бурзе, махни се отар. Te nu știți? Mau știi, ma? Mau știi? Gata, mama mučao. Soma gna. Каста сними за. Ай, да, двамата тук се качим. Яни, не кишай. Не пипай. Чакай аз да се пробвам, бе. Да не се прибие. Каусманца? Борисе! Мама, татя, да налезе толкова силно. Борисе, налезе толкова силно. Какъв пък Борисе налезе толкова силно? Какъв пък как се взила? Ала, тати ще... Согам, принцесо. Соло, бо, Яни. Джари, батеса. Борисе, Джалса. Sen al cimandı. Hadi al o dücünü. Al. Hadi. Диктан кърдам. Хайди. Така. Аган колко лезал? Мъка ли лезай? Не, бъж тук. Не, тати, наш люлей самото. Махни си тук. Не въка дъла пала усако. Стан, я заселим, а че?